Вили, ходи лапри тати. Лапри тати, да? Хайди. Идваш ли? Идваш ли, тати? Оп. Вили, ставай. Вили. Ела при мене, хайди. Давай, раз, два, три. Вили, хайди. Вили. Ела при тати, хайди. Вили, кукундели, Вили, сладок Вили. Хайди ела при мене. Ела бързо при мене ти, елави. Хайди ела тук. Хайди. Раз, два, три. А така, давай. Раз, два, три, четири, а така. Не искаш да те целувам, така ли? Какво стана сега? Тати го нацелувал ли? А? Нацелувал? Така. Где там?